Откъде нахлухте в тази нощ безумна, вълчи декемврийски ветрове? Някой стене, някой в скъсани цървули с трескав глас за помощ ме зове. Тъй ли ми се стори? Някой вика: Ида, малки чернокоси, аз ще ви спася, аз ще ви запазя, чувате ли? Ида! Не плачете, знам да правя чудеса. Шиба летен вихър, искам да застана между вас и тия зинали дола. Няма нищо страшно, малки птички, няма. Скрийте зад гърба ми трепетни крила. Някой моли, някой стене. Изстрел, и по мене стрелят, падам, пустота. Плитчици, герданче с кадрави маниста, кукла от парцали, рокличка с цветя. Ледената нива става бяла люлка. Спят децата, спят на лунните бръзди. 6 чифта здраво вързани цървулки вече не остават по снега следи. Тънките крачка са издълбали стъпки в твоята летопис печална равнина. 6 детски дрежки с паструшити кръпки, и аз ли имам за това вина? Стойне, Димитринка, Ценка и Цветанка, Надежда, Иван. Хубави дечица, мили имена. Всеки стих е кървав, всяка рима рана. О, и аз ли имам за това вина? Няма никой. Плача. Аз без сълзи плача. Ето, че не знам да правя чудеса. Няма да се мерне рунтаво кълпаче, няма да се вейне къдрава коса. Кой си ти? Какъв си? Едър или нисък, жалък враг прострелял детските чела. Ден и нощ ще те жигосва огнен писък, в гроба си ще чуваш само стон и плач. Жални майки, искам да напиша, да запея тъй за вашите деца, че отново живи в моя стих да дишат, да напишат тъй, че в хиляди сърца тяхната безсмъртна кръв да заговори, да гори, към звездна дързост да зове, за да не нахлуят в светлите простори вълчи декемврийски ветрове.